политическите новини, другата гореща тема. Представители на вложителите в корпоративна търговска банка от партията Другата България обмислят да сключат договор с фирма за разследване на паричните потоци със седалище в Швейцария, за да изяснят къде са парите от КТБ. Ако такъв договор бъде сключен, тази проверка ще бъде независима от евентуалното решение на БНБ да намери международен консултант за проследяване на паричните потоци, както препоръчаха депутатите миналата седмица. Според експерти, можем и да си спестим чужда компания да разследва казуса. У нас фирми, които се занимават само с проследяване на парични потоци, няма, обясняват експерти. Според преподавателя по превенция на измамите в УНСС доцент Димитър Динев, не е нужно да се търси специална фирма за разследване заради казуса КТБ. Важно е обаче, ако БНБ изпълни препоръката на депутатите, да постави конкретно задачата, какво очаква от анализа. И още, да се прецени кой има интерес да се намерят доказателства за пътя на паричните потоци, годни за предсъда, и който има да плати за услугата. Една чужда фирма, която да бъде, и спецификата, дори менталитета, практиките тук, докато дойде и проучи, се изгуби много време и реално, действително, състоянието може да е още по-лошо от гледна точка на невъзможност за връщане на кредити. Ще излезе и много скъпо. Опита ми показва, че те ще използват нашия опит, така или иначе. И в края на краищата ще платиме за неща, които ние си знаем. Част от вложителите в корпоративна търговска банка вече предлагат конкретна фирма, която да разследва къде са парите. Според тях, дружеството трябва да се избере от хората с влогове, а не от институциите. Защото именно тези, които са в БНБ и тези в парламента, ако те трябва да изберат такава компания, това ще ви го прилече последния начин. Това е да искате вълка да пази агнето. Фирмата, предложена от вложителите, е швейцарска на 6 години. Намерили я чрез българи, които имат пари в КТБ и живеят там. Дружеството още няма договор с вложителите и не се знае дали до такъв ще се стигне. Това е първият случай, който по някакъв начин е предизвикал интереса на нашата компания. Тази дейност е сложна за организация, предполага определен размер на проблема. Ние, разбира се, нямаме нито авторизацията, нито правото по закон да влизаме и да гледаме кредитната досиета. Аз самия, тъй като не произлизам от тези професионални среди, се въздържам да задавам излишни въпроси, какви са методите, които се прилагат, но бъдете сигурни, че всички методи са в рамките на закона. На подобни международни фирми се плаща на час, обясниха от компанията. Приблизително за разплитането на средносложен случай трябват между 100 и 300 часа квалифицирана работа. Според експертите и от резултатите на аудиторите могат да се направят изводи за корпоративна търговска банка. Истината е лъснала, както се казва. Повече от това, при един мажоритарен собственик, едно лице физическо или че свързани лица, възможността да се така открадне от банката или банката да бъде обрана без пистолети и маски е реално. За нас е огромна загуба. Сега, ако погледнем на Бърни Мейдов, така последната пирамида за 64 милиарда долара, но това е в Щатите. 7 години, аз дори го познавам, Хари Марко Полос е писал доклади, че това е пирамида. Докладвал и никой не е обръщал внимание. Така че феномена измама, едни ще ги правят, а други трябва да ги разкриват. Винаги е имало такъв случай. Утре по обяд част от вложителите в КТБ ще протестират пред парламента с искането веднага да получат парите си, банковата група да бъде оздравена, а виновниците да се стигнат до тук да бъдат наказани. Недоволството си ще придружат с бидони, но още не са уточнили защо избират този символ. Швейцарска фирма за проследяване на парични потоци може да се включи в разследването по случая КТБ. Тя е поканена от представители на вложителите от партията Другата България. Дружеството е готово да работи с институциите по казуса КТБ. Ако компанията сключи договор с вложителите, проверката ще бъде независима и няма да повлияе на евентуалното решение на БНБ да намери международен консултант за проследяване на паричните потоци, както препоръчаха депутатите миналата седмица. Тази тема следи Велина Сашева. Включваме сега на живо от Нюзрума на посвета и у нас. Велина, ще се наеме ли фирма за проследяване на парите в КТБ? Здравейте! Препоръката на депутатите е само и единствено към Българската народна банка и това е институцията, която може да реши дали да се сключи договор с международна финансова институция, която да разследва пътя на парите в КТБ или не. За сега единственият коментар, който имаме от Централната банка е този на управителя Иван Искров от петък, който каза, че БНБ няма разследващи функции. За сега не ни е известно
да са коментирани възможности за сключване на такъв договор. Вложителите обаче вече предложиха швейцарска фирма, стигнали са до нея чрез свой човек също с пари в КТБ, който живее в Швейцария. Фирмата е на 6 години и у нас се представлява от адвокат. Все още вложителите, тъй като не са юридическо лице, не са сключили договор с това дружество и ако такъв документ се подпише, те ще трябва да платят разходите по евентуална проверка. Те не са малко, защото подобни международни компании получават възнагражденията си на час, а средно проверката на един не много сложен случай е между 100 и 300 часа, днес обясниха от самата компания. Вижте коментара на вложителите в КТБ и първата заявка на швейцарската компания, че би участвал в разследването на парите в КТБ. Защото именно тези, които са в БНБ и тези в парламента, ако те трябва да изберат такава компания, това ще ви го прилече последния начин. Това е да искате вълка да пази агнето. Това е първият случай, който по някакъв начин е предизвикал интереса на нашата компания. Ние, разбира се, нямаме нито авторизацията, нито правото по закон да влизаме и да гледаме кредитната досиета. Аз самия, тъй като не произлизам от тези професионални среди, се въздържам да задавам излишни въпроси, какви са методите, които се прилагат, но бъдете сигурни, всички методи са в рамките на закона. Велина, това повдига въпроса колко фирми за разследване на финансови измами има тук в България и как експертите коментират идеята да се ползват техните услуги. У нас фирми, които да се занимават специално с разследване на финансови измами, няма, но големите аудиторски фирми имат отдели, които са компетентни в тези области. Според доцент Димитър Динев, който преподава в УНСС и е председател на Асоциацията за противодействие на икономическите измами, трите фирми аудитори, които вече проверяваха КТБ, вероятно също имат доста информация за това как са преминавали парите в корпоративна търговска банка. Според него трябва да се подхожда внимателно към случая КТБ и въпреки, че ако го сравним с международни финансови измами, няма да е кой знае какъв проблем, ако в България се случи фалита на КТБ. За страната ни това ще даде сериозно отражение. Според доцент Динев, Българската народна банка, ако реши да сключва договор с международна финансова институция, трябва много ясно да каже какви точно резултати очаква от евентуална проверка, за да може те да бъдат достатъчно легитимни да издържат в съда. Една чужда фирма, която да бъде и спецификата, дори менталитета, практиките тук, докато дойде и проучи, се изгуби много време и реално, действително, състоянието може да е още по-лошо от гледна точка на невъзможност за връщане на кредити. Не може да се влезе в Google и да се избере една фирма и хоп, тя да бъде, ние решихме. Трябва да се направи проучване и вече с конкретни контакти. Достатъчно организации в България, особено асоциацията на българските банки, те могат това да направят подбора и да има възможност, но мисля, че това не е начинът по който да ще излезем. И много скъпо, опита ми показва, че те ще използват нашия опит, така или иначе. И в края на краищата ще платиме за неща, които ние си знаем едва ли не. Сега, Велина, стигаме до въпроса и докъде стигна решението за съдбата на КТБ, от което проистича и окончателно какво се случва с парите на вложителите, кога ще си ги получат, поне гарантираните. Думата има Българската народна банка. Очаква се тези дни официално да стане ясно дали КТБ е с отрицателен собствен капитал, което би довело автоматично до фалит 5 дни след това. Иначе днес международните кредитори на КТБ предупредиха, че ако страната ни допусне фалит на КТБ, това би довело до сериозни загуби в следващите години, свързано и с съдебни дела. Тези кредитори изпратиха писмо до българското правителство, което е цитирано от колегите от Reuters. Според тях фалит на банката би довело и до фалит на определени браншове, до загуба на работни места. Ситуацията с КТБ, за съжаление, изглежда почти неспасяема. Вчера в Министерството на финансите и в Българска народна банка беше внесено писмо от инвеститор, който е подписан като Никола Сукманджиев. Писмото му се разпространи в Фейсбук и е за изразява готовност за подкрепа на КТБ с 5 милиарда и 200 милиона лева, но нито БНБ, нито Министерството на финансите погледнаха на това писмо сериозно.
скептично към него се отнесоха дори самите вложители в социалната мрежа, които разпространиха писмото. Утре те излизат на протест пред парламента в 12 часа, за да поискат отново достъп до парите си. Този път техният символ за протеста е бидони и туби. Благодаря ти за тази информация. След политическите новини, друга гореща тема, представители на вложителите в корпоративна търговска банка от партията Другата България обмислят да сключат договор с фирма за разследване на паричните потоци със седалище в Швейцария, за да изяснят къде са парите от КТБ. Ако такъв договор бъде сключен, тази проверка ще бъде независима от евентуалното решение на БНБ да намери международен консултант за проследяване на паричните потоци, както препоръчаха депутатите миналата седмица. Според експерти, можем и да си спестим чужда компания да разследва казуса. У нас фирми за проследяване на парични потоци няма, обясняват експерти. Според доцент Димитър Динев не е нужно да се търси специално дружество за разследване заради казуса КТБ. Важно е обаче, ако БНБ изпълни препоръката на депутатите, да постави конкретно задачата, какво очаква от анализа. Една чужда фирма, която и да бъде, и спецификата, дори менталитета, практиките тук, докато дойде и проучи, се изгуби много време и реално, действително, състоянието може да е още по-лошо от гледна точка на невъзможно завръщане на кредити. Ще излезем и много скъпо. Опита ми показва, че те ще използват нашия опит, така или иначе. И в края на краищата ще платим за неща, които ние си знаем. Част от вложителите в корпоративна търговска банка вече предлагат конкретна фирма, която да разследва къде са парите. Според тях, дружеството трябва да се избере от хората с влогове, а не от институциите. Защото именно тези, които са в БНБ и тези в парламента, ако те трябва да изберат такава компания, това ще ви го прилече последния начин. Това е да искате вълка да пази агнето. Фирмата, предложена от вложителите, е швейцарска на 6 години, у нас опит няма. Намерили я чрез българи, които имат пари в КТБ и живеят там. Дружеството още няма договор с вложителите и не се знае дали до такъв ще се стигне. Ние, разбира се, нямаме нито авторизацията, нито правото по закон да влизаме и да гледаме кредитната комисията. Аз самия, тъй като не произлизам от тези професионални среди, се въздържам да задавам излишни въпроси, какви са методите, които се прилагат, но бъдете сигурни, че всички методи са в рамките на закона. Утре по обяд част от вложителите в КТБ ще протестират пред парламента с искането веднага да получат парите си, банковата група да бъде оздравена, а виновниците да се стигнат до тук да бъдат наказани. Недоволството си ще придружат с бидони, но още не са уточнили защо избират този символ. Малко над